От 2 години. Нищо няма, какво гледаш? Ти си жена. След 10 години пак погледни. В носа имаш косми. В устата, виж го. На езика има е така един вид. Той са пръсни на езика това, бе. Момчета, кой каза да купим виното? Посочете го с крив пръст. Посочете го с крив пръст. Ма по-крив. Аре, комби посочи. Кривия. Китаец на здраве за... Ти клип ли правиш, бе? Да. Ми да. Ай на здраве. Виното китаеца. Ми да, защото джуджето не му харесва нищо, ма. Снимай виното, бе. Снимай с теб. Снимай виното от Хей. Айде, знае, джудже. Преди да пиеш, може да ти е за последно на здраве. Пи, бе, да ти е гадно, пи. Пи, можехме да вземем по-хубаво вино, май. Защото нямаше някакви спирта, бе. Имам, да. Дай му спирта на джуджето. На, разредител. Виж какво пише. Какво пише? Ти успех, това не е за мен. Дай да видим. Водка. Още по-близко, още малко, ако си мръдна ръка. Оле, Тило. Сипи във виното. Сипи и след това ще го фървиш. Сипи му. Макс, тук Макс, та била е скъпа, тази кола, Ти утли си, бе! Водка с разделител сокчи. Глупак, това е 90%, бе! И тя водката е 20. Ако искате другия път, ще си купим Арсен. Дай малко. Абсент. Глупак! И Арсен. Сега искам само да покажа. 50-то е, глупак! Искам да покажа как китайци стои в моето Ама ще музей. умрем на време. Ама не, бе. Катал бандимайна! Бах те пе китаец, виж как се разхвърля. Това вече е грозно, дами и господа, няма го гледате. Абсента, къде ще умеш от абсенто, е? Чай така малко Ще умеш! С 50 грама се направиш крив. Още 50 грама може да умреш, бе. Ти утли си, бе! Те пият по 10... Абе, ти утли си абсента. Пил съм абсент и знам какво е. Много си си нитроглицерин, 100. Ай, комбо. 100. А, не е било абсент, бе. Не, бе! Давай, да. Което отива с зелено така. И дами и господа, комбо е на камерата. Аз ти казвам, че изпих толкова, затова не помня. Не ми играй на телефона. 100 грама абсент пил. Ами ти български абсент не е силено, е, глупак. Аз си без казвам, глупости има сега. абсент като абсент, май. Сега, Ти казвам 50 долара като 50 лева, предава ми пряко сега, не дай покай глупости. О, виж, гледаме. Вижте Гледаме последствията. с виното от... Вижте последици от назадката минуто. Нещо ще са, ето да Ама че тук е. Който иска да стане като китайца да те от назадката минуто. Кажи го Това безсмъртно. Сега аз пих. Добър ден, От са. насадката. Аз пих от насадката виното. Правим асилин. Тушиба. Китайската сила. Това е такова. Чай ми какво било мазето, сега го разгледаме сега. Дядо Попе. Аз го изгледам вече. Аз вече го разгледам. Го сладката. Го виното също така. Сладката продаде гадното вино, майна. Сега се наговарят така. Пак си стоби капитал. Да, не се облях. То пак стоби, дай ли им тоби капитал, бе? Ей, са. Той пак става камитал. Виж го, е. Бак, виж каква гърбица. Квазимодо! Чай, стой! Квазимодо, виж го, е! You can leave your head! Виж го, Та-ра-та-ра-ра-ра. Оле, бак, си ме китаец. Обличи се, бе, обличи се, бе. Кажи малко, приди сега. Преди и сега. Сега без дрехи. Докато беше в тобиката, по него дахаха да облича нещо. Да, сега нямам и дрежки, какво се облича, какво да погащи. Пак ти грозния мъж, майна! Това ги нацен ветеран с собака! О, коми. Мито, какво го отлича? От мъжете си. Осем брат. Ама, никой ще изнасили! Смирис! Реакциите на публиката малко. А какво мислите за мен? Ай, ги приби, бе, китаец!
Що е? Що Аз минавам и аз в публиката. Ти минаваш от публиката. Копа, бъди от мене, бе! Бягай част. От теб съм, от теб. Напшувай ги! И ги Срещу снимай. на беше пък колко е висок. Ако викате, ще ви шибаме. А, така. Ако викате, ще ви шибаме. Снимай се малко и ти е комп. Без. Дай до 18 години. Точка. Комби. Точката дай ти. Не съм се обръснал за това. Дай малко насам фотоапарат. Днеска Джо шефа ми направи забележка мен, че не съм се обръснал за работа. Така ли, бе? Не, ако се прибрах, трябва да се обръсна. Няма да пиш, Аз ако работя там, ти няма да бъдеш там. знам. Но нека аз да отида тогава, аз може ще ме пуснат. Какво? Тебе и се... Мен като ме видите... И 10 години да ни се бръснеш, това ще пусна. Ще пенсионират. И ще кажа тези храпки, те го всеки ден глад. Мама ти деба китайска! Стрит файтер малко. Внимай, че му расте шип. Расте му шип. Ей, тук отзад. Къде? Расте му шип. Чакай. Да, бе, ще стане на 8 години, се побърка, трябва да го убиеш. Те Стане на 8 години. Да, те тях обаче не са го убили. 8 години след като му тръгне шипа. Накъде не ще му тръгне? На мозъка! Къде ще му тръгне? Тръгнал му е навънка. И на бюджета му расте шип. Да, сад като го убил. Какво снимаш на садката видите, бе? Не, дай малко. Това не е вино. Искаме парите! Вземи го. Я въртни малко Дайте ни бирата. парите. Въртни малко бирата да видим какво пиеш. За гърка. Виж тук какво пием ние, виж това. Това ама нищо не Снимай това! Напиши садка. Я дай да го видим на слънцето, е така, на светлото, как изглежда. Чай, Е, чай! да го видиш на слънцето. Иде да го видиш на слънце. Ей, бах ти виното. Бак сад. Добре, какво снима само на 25 минути клип ще те, бе? 25-30. Ай, Здрасте, Стига да мога да се запази. Виж къв си тъп. Дай, бе. Още върви. Добре, виждам, че върви. Това е началния Дай. стадий. Дай! Е, така, Дай, мама ти деба! Дай, Дай малко деба! Дай!